Здравейте, приятели, аз съм Angry Gamer BG и днес ще снимаме в Fantascraft с Metacada Pro. Да, ние сме на Ark Survivor. Чакай. Тези неща ги имаме от Kit, Да. Member и тръгваме да оцеляваме. Само, че трябва да внимаваме, защото Трябва да внимаваме. почвата я гледам. Аз тръгвам на там, за теб не знам. Чай сега. Free item. Те са iron неща. Значи не. Да бягаме. Аз тръгна. Бягай. Никога аз също не съм привлякал. Тим Дейви Котич. Веднага като се махнахме и спря да лаги. Охо. Дежунгла. Няма. Тъпотия. Къде си я? Как се тъпа? Така, Тъпа? да знаете, че Как се пишеш? Angry Games. Да знаете, че аз съм, нали, в YouTube се пише Angry Gamer BG, но играя с скин Angry Games, защото Ядосани игри. еднакво направи. Като напише Angry Gamer BG, не става скина нещо, като се прави. Бъг да ми ме навърна назад. Има ли ресо? Да. Кошко, помагираш, а? Взимай дървото, брат. Аз имам 64. Не си единствения. Тук дано всякът го цепиш отдолу и да пада цялото дърво. Но ако и ти много ще скипа. И не е така. Къде изчезна плавно? Много тъп сервер. Няма. Як е сервер? Не знам. Ти къде отиде? Ще пратиш тъпа. Намерих някаква къща. Намерена? Падна! Тъпа. Angry Games. Чай, че някакъв Adidas HD. Adidas. Чакай, къде съм? Здрасти. Да търсим място да спрем къщата. Тази къща това е яка, ха? На замък, нали? Звукаме тук някъде да се. Не, дай още напъде. Братле, нататъка само рисую. Някой ти се каже, че ми праща тъпа, ама няма да стане. Но той да се админва, няма да би спокойно. Аз тук ще се правя къща, за тя не знам. Няма да живеем в една къща. Ти нали не искаш тук живеш? Тук е много наблизо. Какво? Ще има резиденция вече. По-добре. На къща ли живее? Да. Аз трябва да му отида си. Така? Точно 4 стака. Така? Ти резиденция знаеш да правиш? Не. Не помагам. Да. Какво? За да бъде да се. Имам. Отдолу да почвам? Да, почи. Ява, какво прави? Нищо. Вече ми лагна. Тъп се лаги.
Чакай малко, човече. Така, сега ще трябва да отидем да вземем пясък, защото ще трябва да правим стъкло. Така. Пясък где си? Еми ще ходиш до водата и ще вземеш. Чакай да направим един отвор за врата, бе. Така. Готово. Да. Тук аз чувам да стъкла. Колко че се опресто? Ние откъде дойдохме, бе? Не помня. От и тази страна, май. Не помня. Да, значи тръгвам нататък да търся. Иди, бе. Пускай ми се, паят му. Иди се, ще го попукам. Тук има мина, бе. Аз тук едно зони, знаеш го попука. Тук само не мога да разбера с какво се прави резиденция. Браво. Защо? Вещица. Кой ме удря? Пак не чува. Малко зомби. Те ме огадни. Нали, бе. Скелет. Той е клипърчан. Какво ми се прави? Какво ми се правиш? Ма съм клипър. Така направих резиденция, добавихте. Аз пък намерих пясък. Трябва покрива. Най-обикновен покрив. Ей, те спаят се направо. Много ма дразна вече. Не си полна там. Ще го сетна. Имам 26 пясък. Стигат ли? Не, би трябвало. Тъпа. Къща. Печка направи. Това е да се отчет бързо. Печка нямаме. Направя. Чакай.
И аз закъм да спира на клипчето, защото вече не. Да, ще го спирам. И това беше от нас. EgriGamer.bg и Битакъл Про. Знам, ще го затвърна каналата. И това е първото на оцеляване. Ако искате, пишете има в описанието. И така. Ако ви харесва, абонирайте се, дайте палец нагоре. И така. Довиждане!